Какво става точно? Аз съм Роси. Готови ли сте за Among the Sleep? What the fuck? Чакай, я пак да видим. Роско, това дърво искам го изпуша. Аз обичам дърветата. Между другото, още не знам дали си ми казвам, но обичам дърветата. Смисъл, да го казвам във връзка с това, че някакво страшно дърво иска да ме убие. Просто аз не се много ги харесвам. И ако ме чува това дърво, ще е хубаво, защото не се много харесвам дървета. Аз според мен по-прекрасно нещо дърветата няма. Това е... Да си дърво! Ха! Вау! Да си дърво! Да си надървен! Да си дърво! Виж, все тая смисъл, всичко е хубаво. Е, предполагам, че да си надървен е малко по-хубаво. Но някои от вас дори няма, не знаят какво е това, но... Така, натам не мога. Точно добре ли си? Так... Ма чакай сега, то там ли ще е наистина? О, ма то не беше само за сплашване! Раз, няма се бъже. Искам си тих. Така. Вижте, ще мога да се метим да умрем един път завинаги. Така. О! Аз не съм тук. Оф! Сега, това ще бъде неприятно. Окей, въртим без да гледаме. Въртим без да гледаме, защото само страхливците гледат. Смелите хора не гледат в също какво се... Не справят. Там виждам нещо, което свети. Така. What the fuck? Окей, слизам. Така. Stay at mode. Никой не може да ме види в тревата. Така. Така. Сега се качваме горе. Окей. А другото? Така. И... Беше ми много приятно. Надявам се да не се видим повече. Ако освен не си тук. Опа! Опа! Да. Не, чакай. Аз... Такова... Сигурен съм, че го видях. Стелт мод. Добре, какви са тези дървета? Дърветата са прекрасни! Така... Не го ли чувам? Така... Тихо, лека по лека... Така, не виждам... Не виждам нищо... Я да видим... Не знам откъде се чува това, но я... Аха, окей. Страхотна рисука. Така. Не знам дали това ме чува. Но се надявам да не ме чува. Аз мисля да си остана в стелт мод. Не искам проблеми. Опа. Окей, бягай! Рън, бягай! А така, моето момченце или момиченце. О, това нали не се чу отвътре, защото съм много прецакан, ако се чу отвътре. Дай Боже да не се чу отвътре.
Кой да повярва, че света на едно 5 годишно бебе би бил толкова ужасен, чудесно. Аааа! Аз ще пиене! Така. Аха. Добре. Да кажем, че това трябва да е ето тук. Така. Качваме се. Също за какво ли е този ключ? Ма чакай малко, за какво ли е този ключ? О! Май! Здравей! Можеш ли да вляза тук? Окей. Мисля, че тук ми е отлично. Не ми казвай, че влиза. Май не трябваше да се скривам тук. Мисля, че тази рисунка точно това казва. Не се крий тук, Рос. Но аз, понеже съм Рос, трябва да се скрия точно тук, естествено. Така, добре. Така никой не може да ви забележи. Аз съм лазещото бебе. Ето. Така. Господин Ент, бих искал да ме оставите на мира. Така, мисля, че е време да тръгвам. Опа, я чакай се прибера малко. Май ме усеща. В смисъл... Почва така по-странно играта да звучи. Така, мисля, че е насам. Да се надяваме. Ето, няма нищо страшно. Просто една вечер из гората. Аз винаги, когато изляза в гората, винаги изглежда така. Има мъгла, има езеро. Оп, че ме стресна. Има падещи бебета. Така, нека се скрием, защото мисля, че... Мисля, че това е някъде тук. Има странни дървета, които ме гонят. Обикновена вечер. В моя град. О, май! Роз, защо излизаш, когато не трябва? Защо излизаш, когато не трябва? Опа! Окей, разбрахвате. Така, ще се стоя тука, ще се редя карти. Мисля, че вече го изгубихме. Така, наше насам. Шеп. Глупави жаби. Глупави, глупави жаби. Не, бича, точно тихо, моля те, без такива гейски песни, защото... За задника ни има един разгневен ент. И гадни тъпи жаби. Които не знам какъв им е проблема, за да цопват постоянно така. Е! Просто е в природа. Ясно, но... Не виждам смисъл в това, което правят. Ами... Всъщност... Май, не трябваш да идам насам. Или трябваше? Може би трябваше да се върна по обратния път. Предполагам. Надявам се, защото в противен случай няма да видите това. Така. О, не, не трябваше насам. Тогава...
Я откъде имаме го и ключ. Вау, а ключа откъде дойде? Смисъл, за коя врата ще е бил? Нямам си и ни най-малка идея. Добре, да кажем, че е от тук, макар че... Не знам. Това какво беше? Бък? Бък? Или не? А, ето го! Ето го! Добре, само да влезем. Ето! Ентите обича да си играят с бебета, нали? Така, ще изчакам сега малко. Защото усещам, че идва право насам. Надявам се... Ентите да не харесват бидони с пълни с бебета. В смисъл от тази картинка, ако мога да я интерпретирам, означава: хей, бебе, слагам ти, удрям ти с камък и те убивам. Това... Тук ли е? Така, о да, сега е момента. Сега е момента, Тоше. Така, това нали, дали ще ме подгони? Това ще бъде забавно. Така. Да кажем, че не ни е видял. Окей, бързо. Бързо! Опа! Чак, не. В смисъл, не бързай толкова да ме гониш. Аз съм просто едно бебе. Така. Уоу! Така. Добре, мисли. Ето, качваме се! Ооо! Ето, минаваме! Ооо, фак! Така, на къде сега? Насам ли беше? Не, това е заключено. Ох, това беше ужасно. А, чакай малко. Аз откъде ти... Аз от тук ли дойдох? А, да, от тук дойдох, това така. Тази игра изобщо не е забавна. Така, нека да сложим последното пазълче. Еее, мамо! О, ура! Въобще не беше забавно без теб. Така, вече трябва да отидем... Къде е пък това? Окей, приключвам до тук точно. Надявам се да ви хареса клипа. Но просто не знам кога ще го намерим този спомен. Аз мислих, че до тук ще е някъде ще го намерим, обаче явно има още доста. И така, надявам се да ви харесало и до следващия път!